V záverečnej časti relácie uvedieme krátky medailón zo života a tvorby bulharského umelca a pedagóga, ktorý pôsobí v bulharskej škole Christa Boteva v Bratislave, pána Atanasa Velkova. Dal som slobodu dieťaťu v sebe a toto prajem aj iným ľuďom, hovorí pán Velkov. Viacej v našom medailóne. Събитията около пандемията с COVID промениха плановете първоначални, но аз продължих да рисувам и самия лайтмотив в изложбата е Декамерон на Джовани Бокаччо, който всъщност поставя началото на Ренесанса в условията също на пандемия в Италия, но пандемия от холера, когато хората също са били изолирани. И рисувайки вкъщи, аз се създавах един свят, собствен свят, в който свят има от местната митология, от древногръцката митология, от келтската, от световната представа за историчност, за философията на голото тело. Митични същества, като кикиморите, водни духове и нещо друго има. Една серия пейзажи от Хайнбург, тъй като аз виждам през моят прозорец едни прекрасни залези на замъка, който установих, че по въздушна линия е на 10-12 км. Едно изключително място. Местната природа е вълнуваща. Там се вижда откъде тръгва барока, всъщност. От тези невероятни облаци, мълни, често съм виждал, тук има дори тази серия, която е на витрината. Другото впечатляващо за мен беше каналът Хроватска Рамено, което е близо до къщи, едни невероятни тръстики. Грижата на хората за тези тръстики ги правят в извор на вдъхновение. Особено когато слънцето падне ниско, едни светлини се получават в тези тръстики. Лебедите. Усещането за тази митология, която в това за мен приказно място, защото аз вече обичам Братислава. И не само Братислава, изобщо местата, в които съм ходил в Словакия, в Митра, тук Девин всъщност. Имам и една картина, която представлява река Морава, вливаща се в Дунава. Нещо за мен впечатляващо. Картината я няма тук, тъй като нещо размера беше по-различен. Но всичко това е гледано от инспирирано от престоя ми в Братислава. Интересното е, че всъщност аз имам 10 пъти повече картини от това, което е изложено тук. Тук са 43 работи, аз имам някъде около 500. Това е...
няма нито една преднамерена работа. Всичко е усетено и просто начинът на мислене с молив в ръка и бои, разбира се, с техника, която дава възможност за плътно живописно третиране на самата повърхност. Това дава един по-широк диапазон от възможности, въпреки малкия формат. По-скоро изложбата за мен е размисъл за това какви сме, откъде идваме, на къде отиваме, както има един популярен израз. По този начин мога да го обясня. Vy ste si teraz pred chvíľočkou prezreli celú expozíciu a predsa hovoríte o svojom kolegovi. Spoznali ste ho tak trošičku v tvorbe aj vzhľadom, povedzme, na to, ako je konkrétne táto expozícia ladená? Myslím, že jeho tvorba veľmi odráža jeho povahu a jeho charakter. Takže áno, môžem potvrdiť, že je to jeho zrkadlo. Je to dozajista vtipný človek a ženy ho majú rady. A ženy určite ho majú veľmi radi. A on je veľmi priateľský človek a on má hlavne milujúcu ženu, milujúcu rodinu. Takže on zachoval svoju vernosť svojej rodine. A toto je, možno len hľadá inšpiráciu v žene, v ženskom tele. Zastavili ste sa konkrétne pri tomto obraze. Prečo? Тези картини са на моя колега Танас Велков и аз съм ги виждала във Фейсбук, но тази картина наистина ме грабна с излъчването си, с усещането за нещо таинствено, нещо недоизказано и същевременно много интригуващо и за това просто ме впечатли. Тази картина изобразява целувка. Това е една целувка и дори отива някъде малко по-далече от целувката, тъй като тук виждаме вече един своеобразен акт